Ден след разкритията на Елена Йончева за министъра на културата Боил Банов, в парламента се разрази словесна битка между БСП и ГЕРБ. Корнелия Нинова обвини правителството в корупция и поиска смяна на модела на управление. Според ГЕРБ пък партията се превърнала в сайт за фалшиви новини и компромати. В нападките срещу Йончева се включи и председателят на НФСБ Валери Симеонов. На фона на всичко това е впечатляващо оглушителното мълчание на премиера Борисов. Няма сини и червени лампи, изведнъж светлините в Министерски съвет изгасна. Сега, поне 5 извода от този случай, който не е единичен, той е поредния, за управлението на всички правителства на Бойко Борисов. Имахме Ало Ваньо, Ало Кокинов, сега имаме Ало Банов. Общото за трите кабинета на Борисов е Ало Корупция, Ало Кражби. Това е модел на управление на задкулисие, където политическа власт, част от съдебната власт и бизнеса, сенчестия бизнес, са заедно в името на личния си интерес и на личния си джоб, а не на обществения. Под формата на журналистическо разследване, в кавички, беше представен компромат, подаден на БСП от хора, които са на границата на криминалния контингент. Организирана престъпна група за изнудване. Вие работите с компромати, но не знаете как да работите. Което говори и за тежка некадърност, освен за всичко останало. И накрая да плеснете с ръце и се мъчите да управлявате една държава, която действително сте готови да докарате до разпад, само и само да сложите горе госпожа Нинова, да си постигне детската мечта и тя да стане министър-председател. Е доста грозното изявление на председателя на БСП, поднесено като някаква форма на декларация, повече от ясно, че е написано тази сутрин. Изпълнено с клевети, изпълнено с квалификации, изпълнено с патетични лозунги тип Дружество за просветни знания Георги Кирков от преди 89-та година. Елена Йончева напусна пленарната зала, когато от ГЕРБ прочетоха декларацията си. Тя не отговори на въпросите на журналисти, проверила ли е сигнала преди да обяви разследването си. Тогава на помощ ѝ се притече с нейният съпартиец Драгомир Стойнев. Прокуратурата се самосезира в момента, в който ние изнесохме информация по тази афера. Чакам от прокуратурата да се свържат с мен и аз ще предоставя цялата информация, с която разполагам на прокуратурата. Благодаря ви. Да ни кажете, вие проверихте ли сигнала, госпожо? Абе, колеги, успокойте се малко, аз не мога да разбера каква е тази истерия. В голямата политика има хигиена. Това пък каза бившият министър на културата Вежди Рашидов, който разкри, че заради правителството на Орешарски проектът на Ларгото се е забавил и е имало опасност да се загубят близо 3 милиона лева европейски средства. Ви да помните с какво една година по времето на Орешарски беше покрито Ларгото. Аз нося снимки, подготвих се това. С найлони беше покрито. Една година забавене се отрази на крайното завършване. Рашидов разкри още, че лично е помолил Ангел Ангелов да напусне Министерството на културата.